ФМИ беше на първо място миналата година по информационни технологии, най-добрият факултет в България. Аз дойдох в ФМИ от любов към математиката, най-общо казано. Търсих конкуренция и всъщност това беше причината да вляза за специалност информатика. От малко харесвам математиката и това, че е точна наука. И като цяло искам да се занимавам с програмиране. Аз още в училище се занимавах с състезания по програмиране и в някакъв смисъл беше логично продължение да влезна в ФМИ. Това за компютърни науки общо взето, мисля, че поне за мен е най-добрията възможност в България. В Софийския университет влязах като лауреат от Националната олимпиада по информатика. Бях в националния отбор. За мен беше доста дълъг път, може би от 5 клас насам. Така че в момента се чувствам удовлетворен, заслужал си е. Смятам, че ако някой иска наистина да се развива в тази област, е хубаво да, още може би от началото на гимназията, да се замисли наистина как иска да се реализира и да обърне особено внимание на точните науки. По традиция от състезания по математика и информатика приемаме най-добрите. Те по право могат да влязат, стигат да искат в нашия факултет. Друг начин това е турнирът по математика, който се организира ежегодно на името на академик Боянов. Друго нещо, което може би хората не знаят, е, че на отлично представилите се кандидат-студенти на изпит, факултета по математика и информатика зачислява максимален бал, независимо какви са другите им оценки. Това, което ФМИ предлага на новопостъпилите студенти, е своя интелектуален капацитет преди всичко. Това са, може би, преподавателите, които са добри специалисти в своята област, добри педагогически способности да обяснят на тези студенти как могат да вземат практически проблем, да разсъждават за него абстрактно, математически и да получат решение, което след това лесно да могат да прилагат не само за конкретната задача, но в много различни ситуации. Бакалавърската степен дава една добра основа, която макар да е предимно теоретична, помага много в последствие в работата, тъй като постоянно излизат нови технологии и теорията ти помага да ги усвоиш много по-лесно и по-бързо, отколкото ако знаеш само практиката. ФМИ дава тази основа на математика и на информатика, която много студенти в началото се дърпат от нея и казват за какво го участва нещо, а де-факто тази основа отнема време, отнема 3 години, 4 години да я разбереш и в момента, в който я схванеш, ти си години напред пред индийския пазар, години напред пред който друг пазар, защото просто си по-добър специалист. Добрите студенти в 3-ти и 4-ти курс започват да водят упражнения на своите колеги от 1-и и 2-и курс. По този начин това има няколко предимства. Първо, младите хора се учат да предават знанието си на други хора. От друга страна, те са много близко до своите колеги, тъй като възрастовата разлика е 2-3 години и по този начин те са по-близко до тях, знаят по-добре техните проблеми. Възможностите за развитие са много. По-голямата част от нашите студенти, които завършват бакалавърска степен, продължават обучението си в магистърска степен. Магистърската степен ти дава по-добро наблюдение върху практиката на нещата, как точно се правят и те подготвя реално за бизнес. Има магистърски програми, които участват в Европейския консорциум за индустриална математика, в който участват редица чуждестранни университети и студентите от тези магистърски програми посещават както чуждестранните университети, така и ходят на конференции, срещат се със свои колеги. С курсовете, които ние предлагаме, всички студенти от нашия факултет могат лесно да намерят работа на трудовия пазар с доста прилични заплати. Имаме стажантски програми с един голям, дълъг списък с различни фирми, също така и институции на българската държава, в които студентите могат да отидат и да практикуват 1-2 месеца, да видят как е на самото работно място, да приложат своите знания, да придобият някакъв практически опит. Знанието, което сме натрупали в магистърската и бакалавърската степен, намира пряко отражение в съставянето на нови ефективни алгоритми, които решават практическите задачи на нашите колеги. Дали те ще бъдат от историческия факултет в Дъблин или ще бъдат от библиотеката в Холандия или в Англия, това няма значение, но ние можем да продължаваме да правим наука, да показваме как правим тази наука на студентите
Ние се развиваме и помагаме и на студентите по този начин да се развиват. С четвърти курс започнах да водя упражнения в факултета, стана ми интересно преподаването и областта, в която съм докторант, ми е много интересна, проблемите в нея, как да се решат. Те до някъде се пренасят и в работата ми, даже използвам част от нещата, които правя в работата, за статии, за изследванията, които правя. Извън това, което е предвидено строго като програма за обучение на студентите, те имат възможности да пътуват на студентски обмен по програмата Еразъм. Университетът не е само знания. Университетът е контакти с хора, които се интересуват от същите неща, които вие се интересуват. Е много хубава възможност да отидат по Еразмус програма в някои чуждестранни университети, да прекарат известно време там, най-малкото да се запознаят с обстановката и да натрупат опит в чужбина. Намираме се в лабораторията по 3D визуализация, в която могат да се изобразяват стереоскопични 3D изображения. Като материална база, университетът първо има сравнително модерна база в залите, в които са оборудвани по съответния начин, за да имаме едно наистина качествено образование. Като се стремим да бъдем гъвкави, тъй като в наши дни, знаете, всеки вече има или мобилно устройство, или лаптоп със себе си, така че позволяваме на студентите да носят и собствена техника, ако по този начин могат да работят по-добре. Същевременно имаме и много компютърни зали, в които това, което се преподава, може да бъде опитвано и тествано на практика. Живота в МИ се характеризира с най-различни дейности, най-вече тези, които са свързани с активност на студентите, която не е директно свързана с тяхното образование, разбира се осъществява от студентския съвет. В студентски съвет заедно с колегите организираме всички инициативи, които биха били в полза на студентите. Инициативи винаги имаме, те са много. Със самочувствие мога да кажа, че ние сме един от най-дейните, ако не е най-дейният факултет на студентски съвет. Доста от инициативите са вътрешни, т.е. не са толкова популярни, но целта им, разбира се, е отново да се подобри живота в ФМИ като академична общност. Това, което ние се опитваме да направим, е да запълним тази дупка между студентската скамейка и бизнеса. Един от начините, разбира се, е да каним известни лица от бизнеса, т.е. успели хора, бизнес хора, които да споделят своя опит с студентите. Това е залата, която общо се използва за развлечение, разпускане, писане на проекти. Повечето клубове се случват там, повечето инициативи на ФС минават там. ФС факултативния студентски съвет. Миналата година в ФМИ организирахме турнир по шах, турнир по белот, турнир по бридж, а също така и един 3-дневен хакатон. Като се съберем на хакатона, ние имаме тема. Темата на предния хакатон, както е на този хакатон, е какво може да направим ние като студенти, като програмисти, които работят и се развиват страшно много през свободното си време, за да помогнем на самия факултет да реши част от проблемите си. Лично ние като организатори се стремим да избягаме от каквато и да е суха материя и просто хората да дойдат и да се забавляват тези 3 дена и де-факто накрая тези студенти да са написали нещо работещо, което след това да може да бъде внедрено в МИ, те да го доработят, да спечелят награди. И освен това, ако някой се търси работа, хакатона може би е най-добрият начин за изява, защото има страшно много фирми, които подкрепят хакатона, те са там, те гледат, те помагат с така наречени технологични ментори. Смятам, че нивото в МИ е по-високо, отколкото в средните университети на Запад, в Европа и особено в Америка. ФМИ е една доста добре поставена институция, както в образователно, така и в научно отношение. Нашите преподаватели имат добри научни постижения, познати са навсякъде в своята област. Студентите ни, освен това, получават едно добро образование, което се цени навсякъде, както в България от работодателите, така и в чужбина. Винаги има отлични отзиви за студенти, които са отишли и са продължили своето образование като магистри или като доктори в престижни чуждестранни университети. Факт е, че завършилите ФМИ на Софийския университет са едни от най-добре подготвените на пазара на труда. Те идват с доста стабилни базови познания,
както и с вече натрупан известен опит в практически проекти, благодарение и на това, че започват работа още в трети курс, голяма част от тях, и на различните лектори, които има от бизнеса в ФМИ. ФМИ определено допринася за моето самочувствие като професионалист. Цялото обучение, което съм получил на практика по тази област, го дължа на ФМИ. Когато си част от нещо голямо, от такава общност, и то не каква да е академична общност, ти се чувстваш страхотно. Ти знаеш, че винаги можеш да получиш помощ. Ако не знаеш нещо, ти можеш да го научиш. И винаги има някой, който е готов да ти помогне. И според мен това е най-важно. Когато човек е част от тази общност, тогава пътищата за развитие и бъдещите успехи са много.